сте? Аз съм Велислав и Глад симулатор е при нас. Сега ще почнем от тази жена. Жено, искаш да живееш? Не. Готово уредихте със смърт. Сега искам да ви покажа още нещо. Как се плува наистина. Днес половина дете ни показват са тъпоти. Геронима! Сега. Вижте как се плува. Сега, кажи, как ще реагираш, ако видиш някоя жена? Размекваш се. Ясно. На мен е любимата. Така. Сега ще видим. Така, сега нещо интересно няма. Така, сега бегаем се от пътя. Воу! Ти беше яко. Сега. Дали някакъв червинар. Добре, няма го. Чай сега. Какъв си сега? Ама отскай. Добре, какво беше стои сега? Аре кажи. Извинете, мога ли да купя цветенца за гаджето си? Не. Fuck you. Това беше fuck you, ако не разбрахте. Това казах, бе. Please, just... Така? Охо! Сега. Какво забелязах тука? Статуя на себе си. Какво по дяволите беше това? Ей ти да не си дилър, бе? Така. Искаш стока. Майната тя! Уху! Скейтборд! Скейтборд на пътя. Ти! Що ти е скучно, бе? Така, напусна мъжина ми. Така ли? Това напуснала, бе. Чай сега, какво стана? Какво беше ти? Взема толкова въцата. Блин, Къде? Тапата опашка. Сега трябва да чакам толкова много. И колко е голямата си опашка. Не. Ще изхитрувам. Гледайте, бе. Дай ми един сок. Няма. Майната си. Ау, бе. Какой ти сега? Какво беше той? Помага. Къде се забрах? Ау! Сега, кажете ми, какъв това баща? Кьорав от всякъде. Чай сега, на това ли? На камъка ли се караш? А ти сто кинтиш. Ще те зареза жената? Чай малко сега, тук не схващам. Вау! Охо, колко е яко. Сега, вие, спред да скарате вина, иначе ще извикам охраната. Охрана, така вина. Чай, ти липсваш. Лека нощ. Сори, бабка. Ау! Сори. Така? Аз ти така хубава двойка. Ама ти не пасваш нещо. Сега гледай то. 3, 2, 1. Ей сега. Казах, ей сега! Чакай! Не! Бък! Ти си един бък! Ау, бе!
Стай! Добре. Омага. За какво ма риташ, бе? За какво ма риташ, бе? Ти искаш да ще ма риташ, бе? Искаш да дете ма риташ, бе? Гледай тя. Та назад. Hello, my name is Michael too. My name is Michael in DJ5. И сега се лежа на плажа. Аз съм най-якият пич на този свят. Зато никой да не ми запречка, иначе ще стане с него. Ами така е. Бил. Кажи ми сега, какъв си ти? Кажи ме, Швара! Не, чакай! Изпуснах влака! Не, сега трябва да чакам още време за Рокпорт. Омага. Чай малко сега. Чай? Омага. Не! Брат, кажи ми сега, тъй ли съседи? Тъй ли съседи, да питам, ба! Сега, момчета, кажете ми ли, готови ли сте за купон? Ей! На купон! Ще ме швара! Аре, бе! Къде? Али, открих богинята на боговете, бъгнах са! Yes. Мерете, какво са гушките там? Сега, айм блокнете, спрете. Стратичкам! Добре, то гътна много бързо. Здравейте, аз съм Shadow Hicks и днес ще ви показвам една от забележителностите в GTA 5. Първото, с което ще започнем къснурката нинджа, как се гледа в един резерв канал. Аз ще ви покажа. Къснурката нинджа, гледайте, аз съм Shadow Hicks и гледайте какво правя. Гледайте. Гледайте, амрата. Мама ми ако са така, само се включи год мода, че само се включи год мода, нещо си там дадем, ня, така, включи года, сега, искам да ви кажа, че за тия тъпа се ги убих, пребейки, аз бях Shadow Hex, искам да кажа, аз бях Shadow Hex, искам да кажа Shadow Hicks. Дано да ви е харесал хлеба. Аре. Сега, братле, не знам просто кой така. Така жена ми каза, ми видя косъм на работа и ми каза, сега, яко. Защото ако поспяваш друга, поне гледай с този цвят на козната. Разбра ли? Не. Така. Аз тям дома. Чай сега, те ме дома. Ей, бейбе, вдигни ма с стълба. Няма. Сега, моя гараж. Хайга. Ауч.
Жено, Робке и Роб, приготвяте ли ми храната? Тя е за нас. Не съм мрак. Добре, къв си ти? Ебат бъга си ти. Сега, аз казвам горе в стаята. Да, аз съм... Сега. Аз бях Болеслав, това беше това работа, аз съм коза симулатор, унизът ме управляваше, унизът земно беше Болеслав. Не се надявам за нищо, но ясно, че ще ви хареса клипа. С Богом, приятеля, базикам се, аре, чао.